Движение България на гражданите Ямбол почете годишнината от основаването на църквата Света Троица в града и смъртта на възрожденеца Ради Колесов. В двора на православния храм се събраха съмишленици на партията на Меглена Кунева и жители на града с мисълта за преклонение пред миналото и изграждане на мост към бъдещето. Паметта на Ради Колесов и неговото дело бе почетена с заупокойна панихида, отслужена от свещеника на църквата. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, веки веков. Амин. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззакония наши, свети, посвети и цари немощи наши. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поводът за събирането на симпатизанти и представители на партията България на гражданите е годишнина от основаването на тази църква, която е символ на Ямбол. На силният дух на Ямбол, на ямболци и на онази силна величава история, която носят те в себе си. Освен това, поводът е годишнина от смъртта на Ради Колесов, който е най-известният ни будител, наш известен съгражданин, който е дал живота си в името на освобождаването и будителството на нашите съграждани в миналото. Разбира се, използвайки тези два повода, ние искаме да изразим своята съпричастност към бъдещата политика и онова, което трябва да направим в нашия град. Като представител и като областен координатор на партия Движение България на гражданите в град Ямбол, организирахме засаждането на дъб. Това е символът на нашата партия, символът на мъдростта, на величието и силата, които всички ние носим в себе си. Споменахте за политическата ситуация и отношението на движението. Коментар по казуса със съдия Марковска. Мисля, че за това вече 2 дни, а и повече от 2 дни, разбира се, се говори твърде много. Смятам, че това е ситуация, която управляващите, може би, съвсем неволно попаднаха и това е патова ситуация, от която те са длъжни да излязат с чест, ако имат все още такава. Като знак на уважение към мъдростта на народа ни, неговата богата история и традиции и вярата в по-доброто му бъдеще, представители на движението засадиха в двора на храма дърво. Те положиха дърво от вида дъб, защото дъбът е символът на мъдростта, древността и връзката ни с следващите дни.